Ромът Бакарди. Пропит с многогодишна традиция, съчетаваща наука и технология. Бутилката ще се завърти няколко пъти заради етикетите. Изкуство и страст. Не може да си представите колко се забавляваме, докато създаваме рома. Индустрия за милиарди и собственост на една фамилия, чието членове се събират днес, за да създадат най-добрия свой ром. Нова смес по случай 150 годишния им юбилей. А ние ще надникнем зад прилеповата емблема на мегазавода на Бакарди. Мегазаводи. Това е катедралата на Рома. Главната дестилационна фабрика на Бакарди край Сан Хуан, Пуерто Рико. Тук произвеждат над 200 милиона бутилки ром годишно за продажба в над 100 страни. Започва нова смяна. Обикновено всеки ден тук се преработват над 150 000 литра ром. Adelante para Joe Gómez. Началник на операциите е Джо Гомес. Правя ром от 32 години, затова предполагам, че страстта вероятно играе голяма роля. Той е маестро или майстор-смесител. Всички ромове Бакарди са смес от различни запаси. А работата на Джо е да ги смеси, за да може ромът, който купуваме в магазина, да отговаря на стандарта на Бакарди. Много е очарователен. Днес той има нова задача. Да помогне на 8-те пенсионирани майстори-смесители на Бакарди да създадат историческа нова смес по случай 150 годишния им юбилей. Преди посещението им Джо избира най-добрите отлежали запаси, които ще се използват за новия ром. Вълнуваме се и с нетърпение очакваме тази среща. А в другия край на завода, Хосе Клас е зает с всекидневното производство на ром. Той е началник на продукция в Бакарди. Почти всяка бутилка ром минава през ръцете му. Той разчита на технологията, за да поддържа ароматния профил на рома. Може ли да докараш първия камион с меласа? Процесът започва с доставката на прясна меласа. Това е меласа от захарна тръстика и тя е суровината за производство на ром. Прилича на мед от захарна тръстика. Всяка година от ноември до април снабдителите на Бакарди обикалят тропическите страни в търсене на най-висококачествената захарна тръстика. Тя се събира и обработва с машини. После постъпва в тръстикова преса, където се пулверизира за извличане на всяка капка сладък сок. Течността се нагрява и превръща в меласа. Лаборанти проверяват вискозитета, за да се уверят, че консистенцията е подходяща за превръщането в алкохол. После меласата се доставя в завода на Бакарди край Сан Хуан, Пуерто Рико.
Ще бъде изпомпана в зоната за ферментация, където ще й добавим вода, закваска и ще я превърнем в ром. Заводът за ром е с площ 51 хектара, разделена на 6 главни зони на продукция. Първият етап е зоната за ферментация. Следва дестилатора, пълнежното, склад за отлежаване, филтрация, смесване и най-накрая бутилиране в Джаксънвил, Флорида. Всеки ден Бакарди зарежда зоната за ферментация с над 227 000 литра меласа. А работата на Хосе е да превърне всяка капка от черната течност в алкохол. Той смесва меласата с вода. След това контрольорите добавят закваска, която превръща захарта в алкохол. Лаборатория по микробиология. Сортът закваска е строго охраняван. Биохимикът Ребека Сантини е един от шестимата учени в Бакарди с достъп до биокултурата. Строгата охрана е задължителна за нашето бебче. Тази закваска е открита и култивирана преди 150 години от основателя на Бакарди, Дон Факундо Бакарди Масо. Тя е много важна за нас и е единствената закваска, която ползваме. Закваската Бакарди. След това закваската постъпва в зоната за ферментация, където я очаква Хосе Клас. Той дава разрешение за начало на ферментация. Закваската поглъща захарта и я превръща в алкохол. Това е първият етап от превръщането на меласата в алкохолно вариво, наречено дестилирана бира. Muy buenos días, muy bien, ¿y usted? Компютрите поддържат постоянна продукция. Произвеждаме един и същи ром с еднакво качество вече 150 години. Как го постигаме? Всичко започва в зоната за ферментация. Тук виждате един резервоар, напълнен само преди половин час и процесът на ферментация тепърва започва. Браво! Тук ферментацията протича много добре. Виждате нивото на въглероден двуокис. Вътре не мога да дишам. При тази естествена химическа реакция се отделя безмирисния и невидим газ въглероден двуокис. Ако пъхна главата си вътре, ще изпадна в шок поради липсата на кислород. Датчикът показва, че нивото на въглероден двуокис превишава допустимата норма за работната среда. Затова трябва да затворя резервоара. Тази реакция води и до бързо покачване на температурата. Всъщност, топлината не влияе добре на закваската, затова ще отстраним топлината. Ако не отстранят топлината, тя ще съсипе 190 000 литра дестилирана бира. И няма да има ром. Затова Хосе трябва да поддържа температурата между 31 и 35 градуса по Целзий. Това е деликатен процес, изискващ наблюдение на закваската, захарта и концентрацията на алкохола. Проверявам дали ферментацията върви добре при повишена температура и понижено съдържание на захар. Докато нивото на захарта намалява, количеството алкохол се увеличава, но твърде много алкохол ще убие закваската. Tanque número 4. Ако спазва процедурата, Хосе произвежда до 1,9 милиона литра дестилирана бира дневно. А когато партидата е готова, Хосе прикляка край канелката
и отсипва половин литър. Все още няма жилка, но ароматът е удивителен. Сега отнасям пробата в лабораторията за първични тестове. След като ферментацията приключва, Хосе преминава към следващия етап – дестилация. Създаването на ром Бакарди винаги е било семейна традиция. И днес положението е същото. Пристигат бившите фамилни смесители, за да създадат специален ром по случай 150 годишния юбилей. Те всички са роднини на основателя на Бакарди и са работили като майстори-смесители, но са се оттеглили преди години. Ромът е в кръвта им, а страстта им към него не е избледняла. Сякаш изпаренията ти говорят и по този начин ги отдаваме на боговете. Отдавна не бях ги усещал, но те събудиха много спомени. Сякаш е чудо. Усещаш парите от течността, докато се превръща в много мек и приятно ухаещ ром. Новият специален ром ще бъде създаден за всички членове на семейството и така традицията отново ще остане жива. Докато ветераните обикалят завода, Хосе посещава лабораторията за тестване на ферментиралата бира. Преди да подложи 190 000 литра на дестилация, той проверява съдържанието на алкохол в пробата. Имаме стандарт за произвежданото количество алкохол при ферментацията. И чрез този тест установяваме дали нивото е достатъчно или има проблем, с който да се заемем. Първоначално дестилираната бира се загрява. Така алкохолът се изпарява и парите му се издигат. Те постъпват в кондензатор, където се охлаждат и се превръщат в дестилат. С този процес отделяме алкохола от бирата. И ако алкохолът е недостатъчно, дестилатът ще е малко. Просто е. А го учих в училище. Резултатът е чист, лют 150 градусов дестилат, познат като ромова основа. След като установи алкохолното съдържание, Хосе може да премине към следващия етап. Прехвърляне на 190 000 литра бира до дестилатора за създаване на основата. Това е 5-етажната инсталация. Adelante, piña, te veo en el cuarto de control ahora. А Хосе я управлява от контролно помещение. Екипът му следи всяка стъпка от дестилацията, за да осигури автентичен ром Бакарди. Тук се създават две отделни ромови основи. Първата се дестилира само веднъж, чрез индустриална версия на лабораторния тест. В дестилатора горещата бира облива метални плочи при 93 градуса по Целзий. И подобно на малката дестилация, алкохолът се превръща в пара, която се отделя от дестилираната бира и се издига нагоре. Парите се отвеждат в кондензатор и се превръщат в концентрирана течност, която се спуска до дъното на системата и се отвежда в резервоара. Тази основа се нарича агуардиенте и има специфична жилка и аромат, който е гръбнакът на рома Бакарди. Втората ромова основа се подлага на петорна дестилация, с която се пречиства и се превръща в алкохол с висок градус. Поради многото етапи, тази основа се нарича редестиладо или в превод редестилирана. От контролното помещение екипът на Хосе наблюдава дестилацията на над 300 000 литра алкохол. В началото на процеса бирата съдържа 10% алкохол.
После отделяме алкохола в дестилационните колонии и полученият краен продукт съдържа между 75 и 95% алкохол. Дестилираните основи достигат по тръбите до 300 000 литрови резервоари. Работата на Хосе приключи, но пътешествието на Рома продължава. За да го наречете ром, трябва да се смеси в различни пропорции при други условия, а за този процес ще ви разкажат смесители и ще ви убият. Сега процесът се поема от смесителя Джо Гомес. Като начало създаваме две различни основи, защото именно те дават на Бакарди унази гъвкавост по отношение на вариантите за различни видове ром, които създаваме. Изглеждат еднакво, но са съвсем различни. Трябва да ги подуша, за да ги отлича. Защото виждате, че когато са пресни, не притежават цвят. Агуардиенте притежава унази типична жилка и аромат, които се асоциират с рома, докато предестиладо е, както му казваме, почти неутрална. Работата на Джо е да смеси двете основи, за да се превърнат в ром Бакарди. Независимо дали е бял или тъмен ром, крайната смес на Бакарди е съотношение между двете ромови основи. Превръщането на основата в ром за продажба е следващия важен етап – отлежаването. За да подложи рома на отлежаване, Джо Гомес поставя ромовите основи в дървени бъчви. Ромът ще премине през значителни трансформации, докато е в бъчвите. И те ще променят жилката и аромата на продукта, а също ще променят цвета и външния вид на продукта. Тези бъчви са изключително важни за рома. Но Джо не създава нови бъчви, а купува използвани. Очудващо е, че ги получава от своите конкуренти – американските производители на бърбън и уиски. Не можем да поставим пресния ром в чисто нови бъчви, защото тяхното дърво ще остави в пресния ром нетипичен за него нюанс. Тези бъчви са използвани веднъж. Направени са от бял дъб, изцяло на ръка и са леко обгорени отвътре. Бъчвите се изработват в завода в Луивил, Кентъки. Те се препичат като хляб в затворена камера, където дървото се подлага на слаба топлина и добива леко потъмнял карамелен цвят. Но препичането не е достатъчно. Следва обгаряне на бъчвите. Запалването на дървото извлича още жилки, които проникват в алкохола. Бъчвите се използват за създаване на американско уиски и бърбън, а след това Бакарди ги изкупува. Щом пристигнат в Пуерто Рико, те минават през бъчварница за почистване от ароматите на уискито.
След 24-часово промиване, всяка повредена бъчва се укрепва допълнително. И след последна инспекция, бъчвата може да приеме ромовите основи. Преди напълването, служителите филтрират складираните в казани основи през система с въглени. Огромните стоманени колони съдържат естествен въглено-филтър, собственост на Бакарди. Ромът се процежда бавно през него за по-добро качество. Процесът отстранява нечистотиите от течността. След филтрирането, ромовата основа се излива в дървените бъчви. Всяка бъчва се пълни с агуардиенде или редестиладо. И след като проверим за течове и за здравината на обръчите, сме готови да си вървим. Работниците пълнят 1800 бъчви дневно с над 330 000 литра ромова основа. После служителите преместват бъчвите от пълнежното в складовете за отлежаване. А това, което се случва тук, наподобява черна магия. Това, което влезе, не излиза. В склада на Бакарди за отлежаване, природата си свършва работата. Младите ромови основи отлежават в тъмнина и бавно съзряват в пълноценен ром. Бъчвата е невероятен и чудесен инструмент, с чиято помощ продуктът съзрява. Докато отлежава, алкохолът променя своята консистенция, цвят, вкус и аромат. След една година той ще се превърне в бледо-жълт ром. Но ако го оставим за 6 или 8 години, тогава бледо-жълтият цвят ще се промени на кехлибарен. Поради разположението и условията във всяка бъчва, течността отлежава различно. Тези две бъчви може да са съвсем различни. И от друга страна, природата ще въздейства различно във всяка от тях. Отлежаването се влияе и от тропическата жега и влажност. Въздухът прониква в бъчвата и позволява на рома да извлече допълнителни нотки от дървото. Джо наблюдава бъчвите грижливо, за да спре загубите от изпарения. Например, днес е типичен ден с температура 36 градуса и висока влажност. И бъчвата, от която сега вземам проба, вероятно има загуби между 10 и 15%. Това изпарение се нарича ангелски дял. При всички променливи, свързани с вкуса, е почти невъзможно той да бъде еднакъв при всяка партида.
Ето защо Джо трябва да ги смесва, за да може всяка бутилка ром да отговаря на стандарта. Спомените и прецизното обоняние помагат на Джо да отличи най-малките разлики в партидите. Резултатът е просто невероятен. Усещате плод, цветя, ванилия, нали? Удивителен аромат, който е очарователен. А освен това усещаш мек нюанс на бял дъб на заден фон. После Джо отпива. Но първо разрежда 150 градусовия алкохол. Щом понижа градуса, усещам много приятни нюанси на плодове и цветя, които съм извлякал от разтвора. И човек може да се наслади на един невероятен букет. Обичаме да пием ром. Това е животът ни и нашата прехрана, нали? Но запомнете, винаги умерено. След като идентифицира партидите за смесване, той ги съчетава по тайна семейна рецепта, за да оцели точния вкусов профил на специфичен ром Бакарди. Заедно със своя сътрудник Уили Рамос, те претърсват целия склад за най-добрите от най-добрите ромови основи, които са отлежавали над 20 години. Тази селекция ще я предоставят на семейните майстори-смесители, които ще създадат новия ром. Но преди това той трябва да оцени всяка бъчва. 19 годишна ли каза? Някъде 19-20. 19-20. Виждаш ли? Красив цвят. Има красив цвят. Пробвай това. Мисля, че това е профилът, който търсим. Това е фантастично, маестро. При селекцията за специалния ром, възрастта е важен показател. Малко са случаите, в които получаваме много приятни изненади. Търсехме някой доста отлежал продукт и попаднахме на бъчва, която стои при нас вече над 28-30 години. При всяка проверявана бъчва той анализира богатството, ароматите и мекотата. Този ще се окаже ключов. Дано свърши работа. Надявам се. Целта му е да стесни избора на семейните смесители до 20 ромови основи. Какво ще кажеш да ползваме и този? Може и с този. Подай ми най-тъмният. Най-тъмният, добре. След оформяне на селекцията, тя се предава на семейните смесители, за да започват смесване на новия ром. В залата за дегустатори семейството забърква своя магия, като всеки помага с досегашния си опит. Степенувайте своите предпочитания. Всички са отлични и зависи от предпочитанието. Много добро, удивително е. Джо наблюдава в очакване. Много приятно, впечатляващо. Всеки от нас търси съчетание, което ще представи приемствеността. Този ром определено ще се опре на създаденото досега, но ще добавим и нещо ново, някакъв вкус, към който хората не са привикнали. Заедно те трябва да създадат 4 различни рома, а после с гласуване да определят кой ще бъде специалния юбилеен ром. Този е отличен. Отличен.
Самата дегустация е доста трудна, защото продуктът се променя дори в чашата. Но дали ще постигнат единодушие? Все пак всички са роднини. Някой мами и ми чете бележките. Не ми гледайте в бележките. Всеки ден Бакарди произвежда и бутилира хиляди литри от своя ром. Когато основите отлежат по изискванията на Джо, бъчвите постъпват от склада за отлежаване в по-нежното за източване. Работниците изпомпват рома в огромни цистерни, където той се смесва. После транспортират рома до цистерните камиони. Това е неразреден висок ромов концентрат с алкохол 150 градуса. Най-накрая той се транспортира до фабриката за обработка и бутилиране в Джаксънвил, Флорида, където се превръща в питието, което ще купим. Тази доставка е пристигнала току-що от Пуерто Рико. Може ли да паркираш на първа стоянка ето там? Благодаря. Мич Шулц е част от екипа, който наглежда целия бутилиращ завод. Задачата му е да провери качеството и да разреди рома с вода преди да го прати за бутилиране. Проверяваме всеки печат, за да се убедим, че няма никакви нарушения и че цистерната не е отваряна до пристигането. Постъпилият ром е 150 градусов, т.е. е изключително запалим. Той изпомпва рома в един от резервоарите, който побира 1,9 милиона литра. Взимам проба от резервоара, която пращам в лабораторията за качествен контрол, където потвърждават градуса и я тестват петорно за вкус. Hey Calvin, how you doing? Hey Mitch, how are you? Good. I've got a На всеки етап Мич лично отпива рома в лабораторни условия, за да провери дали отговаря на стандартите на Бакарди. В момента е 150 градуса, така че по-добре да не го пиете. Иначе може да припаднете. Той добавя малко дестилирана вода. Търся да усетя онзи дъбов, мек вкус, който се асоциира с ром Бакарди. След като отпих от стандарта, ще вкуся и пробата, за да потвърдя нейното качество. Отговаря на критериите. Сега ще разреди цялата партида с дестилирана вода, за да не допусне замърсяване. Съотношението е една част вода към една част ром. Необходими са 2 часа за напълване на 132 000 литровия резервоар.
След разреждането алкохолът спада до нужните градуси. Вече е готов за бутилиране. Тези три поточни линии работят 24 часа 5 дни седмично и пълнят до 1 милион бутилки с първокласен ром Бакарди всеки ден. От тук започва дългото танцуване. Задачата на началник продукция Джой Аяла е да подсигури внимателно подаване на бутилките към поточната линия. Процесът на пълнене на рома започва с постъпване на 120 000 бутилки на конвейера на всеки 8 часа. Честно казано, искам да съм бутилка. Всяка от тях много се забавлява. Ще има преобръщания, нагоре с главата, слизане надолу, вдигане нагоре, рязко спускане. Няма по-хубаво забавление. Този апарат проверява стъклото за наличие на шупли и пукнатини, като сканира 380 бутилки в минута. Отделяме всяка потенциална заплаха за купувача. После бутилките се преобръщат и промиват. Интересното при този етап е, че ги промиваме с ром. Не може да ползваме вода, а причината за забраната е, че остатъчната вода ще повлияе на вкуса на рома. Бакарди използва 300 000 литра ром годишно само за промиване на бутилки. После те се устремяват към пълнежното. Неслучайно конвейерът е отделен с плексиглас. Бутилките пътуват с 80 км в час. И поради синхрона и необходимата прецизност за всичките бутилки, пътуващи по линията, ако една от тях заседне, на някоя лопатка става голяма катастрофа. Представете си, че чистите 15 или 30-40 счупени бутилки. Това е много работа. 80 помпи пълнят бутилките за 10 секунди. После бутилките се запечатват и етикетизират много прецизно. Тук имаме високоскоростни камери, които снимат етикетите отпред и отзад. Всеки етикет се проверява за отклонение до 2 мм от точното място. Ако надвишава отклонението, бутилката се отхвърля и застава последна. Идва време за последната дегустация. Дали ромът Бакарди има вкус на ром Бакарди? Последната дегустация не се извършва от редовите работници. Но за определени служители тук глътката ром не е само препоръчителна, а задължителна. Всеки ден 5 служители, обучени в дегустация на ромове Бакарди, провеждат качествен контрол чрез сравнителен тест. Проверяваме всяка произведена партида преди да излезе от завода. Дегустаторите получават 6 чаши. В една от тях е обозначен стандарта, на който трябва да отговаря ромът Бакарди.
Друга чаша е с необозначен стандарт, но те трябва да я открият. Целта е да установят дали останалите 4 имат същия вкус или се отличават от стандартите. За сега първите 3, които опитах, отговарят на стандарта и няма значителни разлики. На този етап рядко се открива проблем в рома. Това е награда за слушателите, защото могат да вкусят плодовете на труда си. Това е приятен миг от всекидневието, защото се гордеем и се наслаждаваме на рома като купувачите. А след изпиване на последната чаша, всичко приключва и ромът поема по света. Сега ще се сбогувам, защото най-вероятно няма да ги видя вече. С Богом, приятели! Над 1 милион кутии с ром се складират в огромен склад с площ 7400 квадратни метра. Следва доставка до клиентите по света. А в Пуерто Рико семейните майстори-смесители са създали 4 нови ромови смески. Остава да решат коя от тях ще изберат. Толкова е добър, че няма да дегустирам, а ще го изпия. Гласуването приключи. Ще бъдат произведени само 1000 бутилки от специалния юбилеен ром за фамилията и за отбрани клиенти. Да живее прилепът! След дни на дегустация е взето крайното решение. Отлежалите ромови основи, избрани от Джо, се оказват успешни. Хубав цвят. Харесва ми този цвят. Сега задачата на Джо и Хосе е да смесят ръчно новия ром, създаден от майсторите. Мисля с теб да ползваме тази бъчва, тази и може би онази. И с 4-те ще изпълним задачата си. Това е като връщане в миналото. Така са го правили нашите предци. Ще го направим като едно време и с тези помпи ще го прехвърлим от бъчвата направо в големия дъбов резервоар. Не мога да ви кажа какво има във всяка бъчва. Това е тайна смес, но ви казвам, че е невероятна, прекрасна смес. Тя е мека, изключително ароматна и оставя една много приятна и трайна следа. Дон Факундо Бакарди би се гордял.
А след 150 години семейството се събира, за да продължи традицията вдигане на тост в памет на създателя на рома. Преводач Николай Терзиев. Текста четоха